Замер министър, проверяе, включително тези сами, ще бъдат присъдни, партнер, проект, ще трябва да влага, драги деца. Първо да разпрашам на деца да бъде на сала. Да ли има вода? Да! Община Гърча Петров активно партиципира със свои активности и има цялостна координация с Организационската работна група, задължена за спазване, която е заместник министър на животна степен за програмиране на Судния Янен Кадуров. Община Гърча Петров изпроведува следните активности в наредния период. От 0,8 часа до 14 редовно последуване на контролно количество отпад на цялата територия на общината. От 0,8 часа до 16 часа контрола на кардиологично излекува единичка. Засилен инспекcijski надзор. Първа смена от 8 часа до 16 часа и втора смена от 12 часа до 20 часа. Контролиране води, автосервиси, идентификация на наведесени возила. Исто така, заедно в координация с Министерството за животна средина и просторно планиране се презема ангажименти, кои се донасят на подготовка на инвестиции в явни обекти от надлежност на общината, що се надяваме като последната година с поддръжка на Министерството да се инвестира в построена на енергиен сорт, особено на нафтата и дървата, по основното училище Милушевско село. Замислете, не е инвестирано в година на 1960 година, все още се грее на дърва, където бъдещето се случат 160 години. И представя глава на Карпач по годината на Новосело и Славянка. По наше училище, където сме името по Георгиев Беровски, което се грее на нафта, е исто така един главен инвеститивач. За овие училища имаме веќе подготвено енергетски преглед и предвид мерки за енергетска ефикасност, со што се планира замена на постојната енергетска со инвестиции во систем или на токсични пумпи во зависност од буџетот кој што се изготвира за следната година. Драги деца, ја сакам да растеме во здрава животна средина, затоа ние се положиме или сите имаме деца. Вие согласно устав, закон мора да бъде здрава животна средина, а за тоа сме ние тука, во возрастните, тоа да го завршиме.